Следващата седмица се очаква да се появи докладът на Международния валутен фонд за състоянието на световната икономика. Преди две години тя се намираше в синхронизиран подем. Според новият управляващ фонда, госпожа Кристалина Георгиева, почти 75% от света растеше. Сега обаче, през 2019 година, се забелязва спад в почти 90% от страните, т.е. имаме едно отчетливо синхронизирано забавяне. Растежът, според госпожа Кристалина Георгиева, през 2019 година ще падне на най-ниските си стойности от началото на това десетилетие. Тази перспектива води до големи предизвикателства. За тях сега ще говорим в студиото с следващия ни гост, икономиста Румен Гълбинов. Здравейте! Здравейте! Господин Гълбинов, появиха се информации, че световни компании, то не какви да е, съкращават персонал. Какво знаете за това? Банките проявяват известна слабост. Виждаме, че Deutsche Bank излезе със съобщение, че ще съкрати над 18 000 служители. Половината от които в Германия. Което не е добра новина за немската икономика. Да. Още повече, че немската икономика се забави за вече твърдо едно тримесечие. Сега, като излязат данните за това третото тримесечие, прогнозата е пак да продължи това забавяне и вече в две последователни тримесечия такова забавяне е индикатор за настъпваща рецесия. И то в индустриалното производство, примерно автомобилостроенето, което е един голям отрасъл за немската икономика. Наскоро също пък обяви една друга банка, HSBC, също че ще съкрати към 9000 служители. Други компании от индустриалния сектор също ще съкращават. Да не ги изреждаме сега. Но те са от различни места, както от автомобилостроенето, пак немска фирма, така и от високотехнологичния отрасъл. Да. И в този смисъл все повече започва да се говори за настъпваща рецесия. Тоест, вече не се спори дали ще има, а кога ще настъпи тя. Точно така. Кога? Дали още до края на тази година ще усетиме в последното тримесечие или следващата 2020-та, има и хора, които смятат, че ние можем още известно време да забавиме тая рецесия с мерките, които предприема Европейската централна банка, което е за мен е временна мярка, тези така наречени количествени улеснения на досегашния шеф Драки. Обаче неговия мандат също свършва. Ще видим новото ръководство на банката, дали по същия начин ще постъпи. Още повече, че новото ръководство на Европейската централна банка, фактически госпожа Лагард, преди това беше на Международния валутен фонд, на който е в момента госпожа Георгиева. Тоест, има приемственост в тези неща, но и също същевременно, вероятно, подхода ще е по-различен. И тези количествени улеснения, което си е снабдяване, образно казано, с пари. На много ниски лихви. И изкуствено поддържане на тези лихви ниски за дълъг период от време, вероятно това ще се промени. Да кажем, че в момента България е в добро състояние, и имам предвид икономическо, и сега зрителите ни ще видят една графика за състоянието на безработицата на Балканите към август 2019 година. България 4%, Гърция и Македония над 17%, Косово над 25%, Сърбия 10%, Албания 11,5%, Черна гора 14% и Хърватия над 15%. Тази статистика показва икономическата активност в нашата страна към днешна дата. Тоест, ако дойде такава една ситуация за забавяне на икономиката и стигане до рецесия, ние сме в много по-добро състояние, отколкото всички наши съседи наоколо. И това го показва данни. Да, така е. И това е и благодарение на това, че сме члени на Европейския съюз. А повечето от тези държави, които ги изборихме, не са. Сега, много важно е при настъпваща рецесия да се излиза от състояние на сравнително ниски лихви и сравнително ниски нива на безработица. Тоест, ако ги имаме тези неща, тогава някакси не всяка рецесия може да ни доведе до криза. Тоест, ние можем да преживееме рецесията, но да не се задълбочи това в криза. И тук е ролята
на нашето управление. Както, само да ви допълня към това, което току-що казах, ето сега ние тръгваме от база 4%, които са без работа, докато да кажем в Косово те са 25%, в Македония са 15%, 17%, Албания близо 12%, Хърватия 15%, т.е. при една евентуална рецесия те може да минат и над 20%. Да. Докато България по времето на световната икономическа криза беше стигнала нивата около 12, 13, 14% безработица. Да, поначало всяко преминаване на нивото от 8% е обезпокоително. Сега, тук ние, да, сравняваме се с балканските народи. От гледна точка на тези държави ние изпитваме известна конкуренция и то основно, нали, по линия на пазар на труда и на инвестиции. Но ние далеч повече трябва да се съсредоточиме на конкуренцията, която изпитваме от другите държави от Централна и Източна Европа. Тези, с които влязахме горе-долу по едно и също време в Европейския съюз. Първо бяха Вишеградската тройка, четворка, след това бяхме ние с Румъния и после Хърватия. Заедно, разбира се, като преди това бяха и Балтийските републики. Но за миналата година, когато си отчитаме нашия икономически ръст, е много важно това да го имаме предвид. Ние сме 3,1 за миналата година ръст на брутния вътрешен продукт. Той е малко по-висок от този на Чехия, който е 3%, и малко по-висок от този на Хърватия, който е 2,9%. Останалите 7 държави от общо 10-те група централно-источноевропейски, останалите 7 държави с по-голям ръст на брутния вътрешен продукт. И ако го сравним този ръст на брутния вътрешен продукт на глава от населението, България тогава е пък съвсем друго място. Така, сега, обаче, значи тая година трябва да се стремим да не сме трети отзад напред, а примерно сме поне в средата на тая класация. Поне да сме четвърти, да кажем, или пети. Тоест, така реално ще настигаме, ускорено. Това е една от мерките, да може настигаме. Да, да. Да предотвратим рецесията. Да, да се върнем обаче пак на това. Ниски лихви, ниска безработица, сравнително ниска инфлация. Ако можем с това да влезем в една такава рецесия, е благоприятно, за да може да контролираме процеса след това успешно. От друга страна обаче ние очакваме тази активност да се запази с приток на чуждестранни инвестиции. Точно така. Ето, сега ние загубихме една такава от страна на Volkswagen, който избра, да кажем, да построи новия си завод в Турция. Мерцедес отворя врати пък в Русия. Защо тези големи немски световни компании избират страни извън Европейския съюз, а пък не инвестират в страна член на общността? А сега тук нашия подход е малко, нали, стриктен, от гледна точка на това, че ние се отнасяме доста стриктно към правилата на Европейската комисия и на Европейския съюз за ненамеса на държавата пряко в инвестиционния процес, когато има такъв бизнес проект, за не директна държавна помощ или за ограничена такава. Очевидно, ние сме в конкуренция с Турция и с Сърбия, две държави, които не са членове на Европейския съюз, и по-конкретно с Турция, които обаче, въпреки всичко, успяват по такъв един начин да се намесят и да привлекат такъв голям инвеститор. Но ние не трябва от това нещо да правим някаква голяма трагедия, според мен. Това няма да е нито първия, нито последния ни шанс. Ние ще имаме и други. Освен това е добре ние да си префокусираме усилията. Какъв точно автомобилен инвеститор искаме? Всякакъв и на всякаква цена? Не. Може би, това е мое мнение, ние сме по-силни в електрочаста. Имаме традиции там. Преди години бяхме номер едно в производство износ на електрокари, електротелфери, правим акумулатори. И в момента повечето от авточастите, които правим в България, са за електрическата система на автомобила и за компютъра. Тоест, там ни е силата. Там са ни традиции, там са ни специалистите, там може да осигуриме добри условия и персонал. Да станем един регионален лидер в производството на електромобили, електровозила, електробуси, електротоварни дори. Електротоварни. Вече има и такива. Форд направи пикап на ток. И какви мерки, като последен въпрос и да обобщим нашия разговор, могат да се предприемат сега, така че да усетим тази задаваща рецесия леко, така че тя да не премине в криза? А преди всичко ние трябва да държим под контрол
освен лихвите, но тук ние зависими в по-голяма част от решенията на Европейската централна банка. Тоест там, ако прекратят количествените улеснения, реално ние ще усетиме увеличението на лихвите и в България. След това, другото, което е за безработица. Значи, за да все пак да не се увеличи рязко безработицата, трябва да има инвеститори, ето ги, които да дойдат, да откриват нови работни места, така че не пък държавата да бъде най-големия работодател, защото това е другия вариант. Държавата да започне да назначава повече хора на работа къмто държавни структури, само и само да държи безработицата в някакви нормални граници. Ако ги назначава, то трябва да има и средства да им плаща заплатите. Така, което ще увеличи държавните разходи, оттам пък е застрашен дефицит. Сега, другото, което можем да правим е доходите. Но също и тук, нека държавата да не е само тя инициатор за увеличение на заплатите. Нека това да идва по естествен път в по-голяма степен от реалния сектор. С увеличена производителност от увеличените инвестиции, за да се увеличават и заплатите. И като последен въпрос, който има по-практическа насоченост, защото много от банките почнаха така да гледат резервирано на даването на ипотечни и потребителски кредити. Ако се зададе една такава рецесия, хората, които имат в момента някакви инвестиционни намерения, какво трябва да направят? Мисля, че всеки може да лесно да си направи сметката. Преди всичко да си осигури достатъчно средства за ежедневието, за нормален начин на живот. И ако има някакви други по-дългосрочни инвестиционни планове, може и да ги отложи или да ги преосмисли, да ги направи в по-малък размер. Ако ще е решил да си купува 4-стаен апартамент, може би ще трябва да си купи 3-стаен. Или 2-стаен. Или да, но при всички положения да адаптира къмто реалността това, което е решил да направи. За българската икономика много важно е друго, един показател – инфлацията. И то инфлацията в малката потребителска кошница, там къде са ежедневните неща. И тук се връщам пак на една моя идея отпреди. Ама крайно време е да намалим данък добавена стойност, за да улесним потреблението и малката кошница. Това ще помогне. Едно намаление на ДДС в една така влизаща вече рецесия със сигурност ще повлияе, защото увеличението на потреблението веднага тушира едни бъдещи рецесионни задържания. Ако вие бяхте министър на финансите, ще кажете, вие ми взимате най-лесно събирания приход в хазната и сега да се откажат така с лесна ръка от него. Той ще се върне. Той ще се върне през увеличен търговски оборот, ще се върне през цялостна динамизация на икономическия цикъл. Може би не веднага, но в рамките на 18 месеца от въвеждането ще се възвърне това нещо. Няма опасност тук просто да изчезнат бюджетни приходи в голям размер. Тоест, може би трябва да се направи опит, ако въобще се стигне до там, да не се шоково да се сваля от 20 на 18 и да почнем с 0,5%. Да, и това, което е, нали, обща ставка. И да се помисли за малката кошница, за тия, които се потребяват ежедневните неща, храните или лекарства, когато са голяма тежест в бюджета, детските неща. Искаме да стимулираме раждаемостта, да има демографски подем. Няма как да стане, ако 20% е на бебешка количка и 20% е на луксозен джип. ДДС. Добре, благодаря ви за този разговор и за нещата, които коментирахме. В очакване сме дали тази икономическа активност, за която говорихме в целия свят, ще се забави, дали ще доведе това до рецесия и до криза, такава каквато наблюдавахме през 2008-2009 година. Гост в студиото беше икономистът Румен Галабинов. С това завършваме за днес. До чуване и довиждане до утре.